Здравейте! Понеделник, малко след 10, на любимото си място в Самоков съм. Една от най-прекрасните гледки, които съм виждал, или може би най-хубавата гледка, която съм виждал в Самоков. Мястото е страхотно, мястото е невероятно и е много зареждащо да започнеш седмицата си тук. Не съм бил няколко месеца, така че съм ентусиазиран. Обожавам това място и бих искал да го споделя с вас. Пожелавам на всички тази седмица приятни емоции. Ако ви се случи нещо неприятно, преодолейте го с усмивка на лице и да знаете, че няма се да е така. Хубава седмица на всички, леки успешен ден. Бъдете здрави, бъдете щастливи. До скоро. Чао!